Да отпусна. Малко, добре. Ще можеш ли сам? Мога. Тоест машина трябва да я стегва тя. Малко само, малко. Един път. Так. А? Уф. Чакай. Снимаш ли? Да. Главата да влезе. Главата и... Ах! Дигай! Браво! И бах, май! И бах! Яра, видиш? Цецо, видя ли, бе? Сад покажи. Цецо, виж. Покажи Рамбо. Да види каква риба се вади. Как се вади. Да се учат. Да се учат. Покажи рибу тук живота. Цецо! Виж, братко, кой е той? Той е повече от 20 кила. Какъв звяр, братко. Полека. А? Да. Сега. Върви бързо там. Мога ли да го взема? Чакай за... Снимаш ли? Хайде, да гледам сега какво направи. Каква работа си направил? Да. 14 кила. Чакай, да се види пак. 14 става точно. 14 кила. Видя ли, Цецо? Чай да ме сликаш сега. Стой, май. Че ще хлъзгава. Полека. На видео ли или на снимка? На видео. Добре. Дигни го малко. Анти, нагоре. Главата нагоре. Анти. Той то. Снимка искаш? Да. Или? Снимка. Ами като го върна, няма да го... Спирай го вече.